Здравейте хора, аз съм Роданката и днес ще направим едно видео, като ще играем Brawl Stars. Да. Опа, почнахме битка, да. Мислих си, че сме чували и че сме чували, но обаче ще промени нещо. Опа. Не, няма да стане. Сега. Давай, круче, давай. И тук би трябва да иде. Опа. Няма нищо. Нека сега да спробваме да пущаме този. Да, успяхме. Мисля, че съм някъде другаде, но сигурно тук ще умрем. Да. Добре, ще направим още една битка, евентуално. Да знам, че имам тук нещо, но обаче за мишката си пазя. Новия бройлер. Не знам как се произнася точно. Но мислям да играя сега с Едгар, може би, не знам. Съжалявам, отворих Стардроп пъти точно с вас, но бях на аквапарк и там. Моята как само като ги видя, искаш да ги отворя и нямаш как да откаш просто. Защото като вечеряхме и после аз пък като бягахме и след това не можехме да отидем точно там на басейните, там на парзалките. И за това реших да си пусна Brawl Stars. Да. Опа. То се знаеш. Трябва да играя малко по-стратегия. Добре. Имаше умрем, да знам. Хора, ви се абонирайте за канала. То сега е момента. Не се чудете, направете го. И ще изиграем след една бонус последна битка. Днес ще изиграем айде още две и ще си говорим за нещо. Добре, може би с кланс. Ама не 5 в 5. Еми добре, хора. Трябва да се абонирате за канала с камбанката. Да оставите лайк. Това го правя за вас. Сега набавим единствено само заради вас това приложение. Което ми дава да скинем рекорди. Опа. Какво стана тук? Направо нашия победен ден. Опа.
Добре. Да, майка, точно на мен се пусна гаджета. Добре. Не. Добре, ще загубим така. Добре, правим още една битка и спираме. Добре, нека да си вземем, например, код. На соло ще го пробваме. Как е? Да го знам. Те обави се черните мапи. Опа, последни с ботки, доколкото виждам аз. Да, твой ботка. Блин, знам. Аз не съм добър с код много. Играя го от време на време, но не ми е най-любимия герой. О, не. Даже умрях от бутките с него. Добре, още една бонус игра, тук не се обли. Просто не съм силен с колт. И за това. Бел хлоп, майк. Уоу. Добре, не знам тук как го убих. Дариото сигурно ще умре. Добре. Него няма да умре. Това ще умре, май. Да знам. Сега ще видим. Опа, грешка. Малка грешка. То сега всеки ще играе с Дарио, бе, брат. Той че е много... Добре, хора, това мисля да бъде от видеото. Абонирайте се за канала. Служете към банката. Да. И от мен. Чао.